Здравейте! Въпрос номер 20 от конспекта. Лапласова и Z трансформация свойства. За лапласовата трансформация предполагам, че вие знаете не малко, тъй като по други дисциплини вероятно изследвате предавателни функции устойчивости на филтри. Тук съвсем накратко ще припомним основните положения при нея. Лапласовата трансформация, правото лапласово преобразуване, се извършва върху сигнала във времето, което дава неговият образ. Ще го обозначим с S от P. P е оператора на Лаплас. Някъде го отбелязват с S, но тук да не се получава объркване с означението за сигнал, ще работим с P. Интеграл от 0 до безкрайност S от T по E на степен минус P T. Очевидно това много прилича на правото преобразуване на Фурие и трябва да кажем, че Фурие преобразуването е всъщност един частен случай на лапласовото преобразуване. При лапласовото преобразуване работим с комплексна променлива P е равно на сигма плюс J омега, а при Фурие преобразуването ние работим само с тази част J омега, а пренебрегваме реалната част. Лапласовото преобразуване като по-обобщено от Фурие преобразуването ни дава повече информация от него. Дава ни информация за устойчивостта на дадена система, не само за честотната и характеристика. Докато Фурие преобразуването работи само по имагинерната ос сигма J омега, Фурие преобразуването работи само по тази ос. Някои свойства на лапласовата трансформация. Тя е линейна трансформация или на Лаплас на върху сума от сигнали, умножени по някакви коефициенти. Дава сума от същите коефициенти по отделните образи на нашите сигнали, или това е линейност. Второ важно свойство е теоремата за закъснението, или Лаплас от S от T минус тау е равно на образа на незакъснелия сигнал по E на степен минус P по тау. Много подобно на правото преобразуване на Фурие. Следващо свойство е диференциране. Четвърто свойство е Лаплас от интеграл. Това е S от P върху P. Разбира се. И лапласовото преобразуване служи за анализ на непрекъснати системи, в частен случай филтри. Добре е да знаем кога една система непрекъсната е устойчива. Това е когато нейните полюси са в лявата част на комплексната равнина, където предавателната функция на системата е А от P върху B от P.
дробно рационална функция, където полюсите са корени на b от p. Това, което е по-важно в този въпрос, е Z трансформацията. Тя какво е? Тя е вид преобразуване, аналогично на Лапласовото, но тя се прилага в дискретни системи, не в непрекъснати. Откъде се тръгва? От Z трансформация или преобразуване, тръгваме от дискретизиране на Лапласовото преобразуване. Където S от n по TS е нашия дискретен сигнал, TS е интервалът на дискретизация. Заменяме нашият интеграл с сума от 0 до безкрай. Заменяме нашия сигнал S от T с S от n по TS и имаме e на степен минус p n по TS, където ето това заменя нашето непрекъснато време. Това вече е дискретно време. Z трансформация, това тук е дискретно Лаплас преобразуване. Z трансформацията е следното нещо. Връзка между оператора на Лаплас P и Z оператора. Връзката е такава, че Z е равно на E на степен P по TS. TS е интервалът на дискретизация. Или обратното е валидно, че P е равно на 1 върху TS по логаритъм натурален от Z. Това е връзката между двете трансформации и просто ние полагаме горе и получаваме Z преобразуване. Z преобразуването се означава така с Z голямо и се извършва върху нашият дискретен сигнал S от N, вече го обозначаваме по-съкратено, което дава неговият Z образ и се означава с S голямо от Z. И всъщност това е равно на сума N от 0 до безкрай. Ползваме горната формула S от N по E го заместваме с неговото равно и става Z на минус N. Ето това е право Z преобразуване. И както казахме, то се ползва за анализ на дискретни системи. Какви свойства има Z преобразуването? Много подобни на Лапласовото. Първо свойство е линейност. Или ако трябва да правим Z преобразуване върху сума от коефициенти умножени по сигнали, това дава сума от коефициенти по отделните Z образи. Второто важно свойство, което трябва да знаем, е теорема за закъснението, която третира следното, че търсим Z образ на сигнал, който е закъснял на M отчета. Това е равно на S от Z, Z образа на незакъснелия сигнал, по Z на минус M. Или пак
теорема много подобна на Фурие преобразуването и на Лапласовото преобразуване. Последното, което трябва да кажем по този въпрос е обратното Z преобразуване. То се означава с Z на минус първа и се извършва върху Z образ и дава сигнала в дискретното време S от N. И то е равно на 1 върху 2 пъти π по J, интеграл по контур Z на N минус 1 по S от Z dz. Това обикновено, обратното Z преобразуване е доста тежка процедура, но просто давам тук и формулата за обратното Z преобразуване, нали, за пълнота да я знаем. Това Z преобразуване намира голямо приложение в анализа и синтеза на цифрови филтри, за които ще учим в следващата лекция. Цифровите филтри са важно нещо. Да кажа, че от цифрови филтри на изпита ще има една задача, която ще бъда така добър да реша като пример. И по този въпрос е толкова. Благодаря.